Приключихме ли? Свещена церемония е. После ще обявят състезанието. Но откъде са тези реликви? От залива на бездните. Точно оттам ги вземат пилотите на Зелот. Ежегодно ги дават на кралицата. На тях рисуват семейните си инициали, за да покажат подкрепа. Това ми напомня за върхорибната церемония. Тя трае няколко дни. Върхът е! Нили? Аз ще се поразходя. Започнах да огладнявам. Тази реликва не е надписана. Браво, Жабок! Да поправим грешката на Зелота. Къде беше? Почти приключиха. Ива, като официалния пилот на Зелот, имаш честа да изрисуваш реликвата си пред кралицата си. Но аз не разбирам. Тишина! Кой е бил? Аз бях, но аз исках да помогна. Съсипа реликвата ми! Бабо! Тоест, кралице! Било е нарочно, нали? Ига, не е толкова лошо. Вижте я. Не е грозна, нали? Това е позор. Не сме виждали нищо такова. На мен ми харесва. Напомня ми на Жабок. Корто съсипа моя ритуален и обиди народа ни с тази грозна рисунка. О, стига, не е толкова грозна. Ще я взема, щом не я искаш.